Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как лубрикирах механичната си клавиатура и ще чуете разликата в звука преди и след. Също ще ви обясня защо хората го правят, какво е нужно и накрая ще ви споделя дали според мен изобщо се заслужава. Може би се чуете защо някой ще си губи времето да лубрикира клавиатура. Причината е проста. Когато свичовете и стабилизаторите са сухи, звукът е тракащ, малко дразнещ даже. Освен това, натискането на клавишите може да се усеща по-грубо, а с лубрикацията се намалява триенето и клавишите стават доста по-плавни и звучат по-меко и по-дълбоко. Ще чуете. Общо взето, клавиатурата се усеща и звучи много по-премиум. Нека първо чуете как звучеше клавиатурата преди да започна. Разликата ще е доста по-впечатляваща. Сега ще ви покажа как се лубрикират свичовете. Първото нещо, което ни трябва е лубрикант. Вие може да вземете Крайтокс. Аз Крайтокс не успях да си открия, затова си взех това, което е доста адекватен вариант. Така както може да видите, вече съм използвала, но това количество е за 10 клавиатури. Така. Другото, което ни трябва, тези четки, както виждате, и те са използвани. Използва на нанасяне на самия лубрикант. Тази е най-важна, тази е второстепенно важна. Но ги продават заедно, така или иначе. Следващото нещо, което трябва, е ни пинцети. Този интересен инструмент, който извършва това движение. И обзето се използва за хващане на малки предмети. Първото нещо, което правим с този инструмент, хващаме една пружинка. Може да я хванете и с пинцета, може да я хванете и с ръка. Аз вече през не знам какво не минах, но на вас ще ви покажа правилния начин. Ето така пружинката. И слагате малко количество от гелчето. Лубрикантът, също можем да го наречем, на вашата четка. И правите следното. Така. Първо започваме отвътре. След това нежно отвън. И гледаме да не остават големи парчета. След това го оставяме в един отворен свич. Ето така. И взимаме следващата част от свичът. Като тази част от свича се прави последния начин. От всяка една страна се намазва, като не забравяме и отвътре. Нещо такова трябва да изглежда вашето лубрикирано стемче. Мисля, че това се нарича стем. След това взимаме свичът, в който това вече съществува. Оставяме стемчето. Помагаме, разбира се. Много внимаваме на коя посока затваряме. Тези кръченца, които се виждат, трябва да бъдат в ето тази част с металното на самия свич. Затваряме по този начин. Взимаме прозрачната част, като високата част, тази, трябва да бъде към металното. Поставяме, напасваме и трябва да чуем следното штрак. Това е готов лубрикиран свич. Имам още 25. Много важно нещо, което трябва да споделя е, че целият процес от нея е около 3 часа, което е доста време и според мен не си струва да се прави за всяка клавиатура. Има смисъл само ако сте много ентусиазирани по това хоби с клавиатурите или ако искате да направите най-любимата си клавиатура, тая, която най-много използвате, максимално удобна и приятна за писане. Просто защото когато се лубрикира, самото усещане при писане е доста различно. Това, което аз забелязвам е, че на микрофона не се чу някаква огромна разлика, но в действителност, като пишеш, се усеща много.
Не би го правила на всяка клавиатура, която имам. Със сигурност е много трудоемък процес. Трябва да имате доста свободно време и нерви. Но пък ако си падате по такива дребни детайли и други подобни занимавки, примерно обичате да дадете лего, това е доста подобно. Малко по-цапащо, но доста подобно. Също така не е ефтино, защото ви трябват няколко инструмента. Т.е. не е съвсем безплатно, нали, да го направите с каквото имате подръчно вкъщи. Ще ви оставя линкове за всичко използвано в това видео долу в описанието. Всичко е закупено от AliExpress. И честно казано, за Lubing Station, на който аз имам, със сигурност след като вече лубрикирах 90 на Switch-а, не бих казала, че е задължително да го имате. Ако това видео ви е харесало, харесайте, абонирайте се, пишете ми в коментарите дали бихте го пробвали и благодаря много за гледането.